Здравейте, аз съм Илей, известният поет от династия Тang Wang-Bo ни е оставил една красива поема, озаглавена изпращане на чиновника Ду. Край кулите прощай моят взор, докато ти си тръгваш от града. Разделяме се, двама скитници с една съдба, да бродим, търсейки добра страна. Ара приятел имаш ли? Доли на край света ще бъде близо той до теб. И нека не стоим на кръстопътя на съдбата и роним сълзи, както правят туи децата. В древен Китай много образовани хора, когато са постъпвали на служба в администрацията, е трябвало да напускат родните си места и да поемат към различните краища на империята. Такъв е бил случаят и с Wang-Bo и неговия приятел. Но емоцията в стиховете не е на облеченост и дълбока дъга, а на философско отношение към живота, който предоставлявам срещи и разстели, и в който е важно да се цени истинското приятелство, независимо от разстоянията. На 4 септември 2017 година, по време на срещата на лидерите на БРИКС в Xiamen, китайският председател цитира тези строфи от поемата на Wang-Bo. Ала приятел имаш ли? Доли на край света ще бъде близо той до теб. За да подчертае, че макар някои от страните в БРИКС да са разположени на различни континенти, те са свързани от общи цели за развитие и споделена визия за сътрудничество. В процеса на насърчаване на обмена между различните цивилизации и народи, тези стихове продължават да носят сила, която преминавам през времето и пространството.